щастлив, че е домакин на изключително важно спортно състезание. За нас е чест и привилегия да домакинстваме това изключително престижно световно първенство, кръг от световното първенство по джетски. Бургас може да създава добри условия и колкото повече такива събития се случват тук при нас на плажа и в нашия регион, толкова по-добре за туризма, за рекламата и въобще ние да се представим по един достоен начин.